Ще извадят ли на светло промените в трудовия кодекс сивия сектор у нас? В подкрепа на работниците или работодателите са предложените изменения. Мой гост е Тодор Капитанов, национален секретар на КНСБ, и по Viber включваме Жасмина Сараиванова, директор защита на работодателските интереси от Българска стопанска камара. Добре дошли и на двамата. Добре заварили. Здравейте. Жаси, здравей и на теб. Ти ще участваш в нашия разговор виртуално, но това е едно от предимствата, които получихме по време на пандемията. Възможността да бъдем много гъвкави, каквото се очаква между другото и от работодателите. Нали така? Така е, и това е начин да покажем, че новите форми на труд, които използват съвременните технически средства, са напълно приложими. Какво мислиш така на първо четене, на предложените на първо четене изменения в Кодекса на труда? Доволни ли са работодателите? Работодателите, в частност Българската стопанска камара, имаме доста бележки и коментари по предложените предложения за промяна на Кодекса на труда. Тук може би е мястото да кажа, че това е разговор, който започна преди доста месеци. Още в началото на 2019 година предложихме цял пакет от предложения, които са за един нов прочит на Кодекса на труда и за изменение в много от трудовоправните институти, които са уредени в Кодекса. Днес дори имаше комисия по трудово законодателство. Социалните партньори изказахме нашите бележки, коментари. Така че, когато започнем тема по тема да разглеждаме, ще мога да ви кажа и конкретните ни бележки. Добре, връщаме се сега в студиото. Господин Капитанов, конкретно по някои от най-основните и може би най-важни промени. По-строги санкции за работодателите, които наемат работници без трудови договори, закъсняват с заплащането и обезщетенията. Това обаче на какъв принцип може да се извършва, като как изобщо става ясно? Какви проверки го установяват? Толкова ли е лесно? Вижте, за да бъде активирана една обществена институция да извърши една проверка, съответно работещият в лично качество или съответно институция синдикална трябва да подаде сигнал, за да може проверката да установи каквото и да е нарушение. Така. Много често се случва, че когато се нарушават трудовите права на хората, проверките не могат да установят наличието на едно такова нарушение. Искам да ви разкажа, ако позволите, разбира се, как започна моя ден. Направих среща с един работещ в едно голямо столично предприятие, където се оказа, че той има трудов договор за 8 часов работен ден, 21 дена в седмицата. Оказва се обаче, че към настоящия момент този човек работи седмично на 4 работни смени. 2 дневни по 12 часа, последователно, след което 2 нощни, още по 12 часа. Нали се сеща това какво голямо нарушение в Кодекса на труда, когато човек трябва да работи 8 часа? Нали си представяте едни такива последователни смени от 12 часа и 2 дневни и 2 нощи, до какво води организма, до какво води, освен здравословното състояние на човека, и неговото социално поведение с отношението в семейството, кога човека може да отиде да си напазарува, дето се казва, кога да има време да се наспи, кога да отиде до някоя институция да подаде сигнал, за да се оплачи, или пък кога да отиде на църква, за да се помоли на Господ, че и той да му помогне евентуално. И то, както казва Ицо Хазарт в една песни, то живота мина. Или изведнъж се оказваме в една такава спирала, че нямаме нито възможност да... няма как да се пребориме за нашите трудови права, а когато е дошла инспекцията по труда по повод негов сигнал, работодателят съответно показали официалните графици, които се работи на, ето, на 8 часов работен ден. Ето за това установяване ви питах как се осъществява. Аз съжалявам, че няма до мене представител на инспекцията по труда, но те, когато проверяват наличното нарушение, гледат документално нещата, как са направени. Когато сигнал е подаден от някой от работещите, освен че се преглежда сигнала документално, нали, наред всички графици и така нататък, се извършва
питат работещите. Нали, вие работите ли по 12 часа? Обаче, знаете ли как ги питат? Пред техният началник. И работещите са положени в една съответно неприятна ситуация, където или да загубят своето работно място, или трябва да кажат неистината. Тоест, това, че се завишават санкциите от 20, между 20 и 30 хиляди лева глоба за установено нарушение, не е много функционално при положение, че системата за установяване на нарушение няма да стане по-работеща, отколкото е била до момента. Със сигурност няма да стане по-работеща. Единственият формат, за да стане по-работеща, това е гражданите, съответно работещите, да станат по-активни в подаването на своите сигнали и съответно да се увеличи капацитетът на Главна инспекция по труда, защото с 300 инспектори не могат да покрият всички необходими нужди и т.е. да обезпечат всички евентуални нарушения на трудовото законодателство в фирмите. Т.е. вие други изисквания, свързани с тази точка, свързани с проверките, които се правят, имате ли, за да бъдат те по-ефективни? Ами не, ние считаме, че трябва да бъдат увеличавани санкциите за нарушаване на законодателството, защото нарушенията на трудово законодателство не са спряли в последните години, че да има някакво намаляване на санкция. Напротив, те са се увеличили и най-вече са се увеличили в нарушаването на работното време на хората и примера, за който ви споменах преди малко. Госпожа Сараиванова, санкции между 20 и 30 хиляди лева за установено нарушение, как се възприемат от работодателите? На първо място бих искала да посоча, че ние твърдо защитаваме спазването на трудовото законодателство, защото работодателите, които ние представляваме, са онези, които спазват законодателството и се съобразяват с нормите, зачитат правата на работещите. Смятаме, че това, което е предложено в измененията и допълненията на Кодекса на труда, е твърде завишено като стойности, но тук има един друг момент. За да може да се подобри спазването на законодателството, за да се преодолеят лоши практики, като заплата в плик и други подобни, срещу които ние сме твърдо категорично против, следва българската пенсионно-осигурителна система да стане по-атрактивна. Т.е. хората да знаят, че те са тези, които имат полза от спазване на законодателството, от внасяне на пълния размер на осигуровките. Това, разбира се, важи и за двете страни, както за работодателите, така и за работещите. Но ако говорим конкретно за предложенията в настоящия проект, не подкрепяме завишените стойности на санкциите. Госпожо Сараиванова, имате ли нужда в такъв случай от узаконяване на по-гъвкави форми на труд? От една страна заради настоящата ситуация с пандемията, от друга страна, ето заради такива случаи, каквито разказа господин Капитанов, 2 часа дневен труд, 2 часа нощен труд, 12 часа дневен, 12 часа нощен труд. От една страна това изглежда като злоупотреба с работника, но ако той е съгласен срещу определено заплащане да работи на този график, защо да няма право? Със сигурност. Тук идва мястото на друго предложение, което от Стопанската камара сме направили преди много време. Това е отпадането на категоричната забрана за полагане на извънреден труд. В Кодекса на труда това е една много стара норма. Многократно сме казвали, че тя е преповтарена от съветското законодателство. От своя страна дори може би е интересно да се каже, че дори Руската федерация в момента е отменила този текст. Това е нещо, което се репродуцира и в крайна сметка то не е от полза нито на работниците, нито на работодателите. Смятаме, че на първо място трябва да отпадне тази забрана. След това вече има действително в новото предложение възможност за договаряне, но на ниво браншови колективен трудов договор, не на 150 часа извънреден труд, а на 300.
Това е добре, но следва да има подобна регламентация и за договаряне на ниво предприятие. Защото в крайна сметка всяко едно предприятие има своите специфики. В предприятието много по-добре и много по-практично работодателите и работещите биха се договорили за подобен извънреден труд. И ако може да добавя едно изречение относно трудовото законодателство и необходимостта то да бъде действително приведено в съответствие с изискванията на сегашното време, дори вече и на ситуацията на COVID-19, която сме от няколко месеца и все повече започваме да свикваме, все повече започваме да внасяме в битийността си на работещи хора новите форми на труд, гъвкавите форми на труд, онлайн общуването. Ще дам за пример една държава, която има сравнително сходно минало с нас. Това е Литва. Литва е променила коренно кодекса си на труда два пъти. Единия път след промените след 90-та година и 2017-та година също е направила пълна ревизия и нов кодекс на труда, в който вече въвежда не само добри практики от други държави, членки на Европейския съюз, но залага много и на електронизацията. Всичко това, електронизацията, въвеждането на електронното трудово досие, минаването към електронни трудови книжки, всичко това ще облекчи и двете страни, защото от една страна биха се намалили много случаите на загубени трудови книжки, което след това поражда много трудности на самите работещи да обикалят предприятията, в които са работили и да искат да се внасят данните. Ако предприятията вече не съществуват, да искат същото от Националния осигурителен институт. От друга страна пък работодателя ще има много по-бързо възможност да има достъп до много повече данни, които са необходими за него. Разбира се, да нарушават изискванията за защита на личните данни. Точно в тази посока трябва да се работи и в българското законодателство. Има достатъчно държави, с които имаме сравнително сходно минало, от които да почерпим добри практики. Кратко прекъсване правим за реклама и след това продължаваме и с мнението на господин Капитанов и позицията на синдикатите. Удвояване на извънредните часове труд. Това е едно от следващите изменения, заложени в промените в Кодекса на труда, като от 150 часа, както беше до момента, би трябвало времето да се увеличи на 300 часа. И тук сега големия въпрос е, означава ли това 9-часов работен ден или 6-часова работна седмица? Не, не означава нито едното, нито другото. Позволете ми първо една приятелска закачка към Жасмина да направя. Нали, относно глобите при нарушение на работодателите. Хем гарантират, че представителите в Стопанската камера и всички други работодателски организации казват, че нашите членове не нарушават нормите, но сме против увеличаване на глобите. Добре, ние се връщаме малко по-напред, но това наистина е приятно намигване. И аз също ще си позволя да попитам Жасмина, това няма ли тези по-високи глоби, няма ли да гарантират в крайна сметка един по-коректен бизнес и конкуренция в него? Наистина изключително важно е бизнеса, който спазва всички правила, да не бъде ощетяван от онези, които го нарушават, т.е. от едни нелоялни конкуренти. В това отношение ние правим всичко възможно да може средата и законодателна, и икономическа и всякаква да съдейства на онези, които спазват законите. Въпросът тук е друг, че много пъти, когато има насърчаване,
това спомага за много по-голямото спазване на законите. Когато има много високи санкции, когато има репресии в най-широкия смисъл на думата, разбира се, това много пъти не допринася за спазването на законодателството, а за търсене на някакви вратички. Точно заради това смятаме, че трябва, както и преди малко посочих, осигурителната ни и пенсионната ни система да станат доста по-атрактивни и хората сами да се стремят да се възползват максимално от възможностите на системата. Сега с другия много важен момент аз и настоявам с извънредния труд на 300 часа. Господин Капитанов. Вижте, в понеделник двата синдиката, КНСБ и КТ Подкрепа, внесаха настояване с една подписка, подписана от над 101 000 работници, с които посочиха кои са проблемите на работещия българин. Те не са проблеми на пенсионната и на осигурителната система, а проблемите са следните. Извънредният труд, който полагат, който не се изчислява и който не се заплаща. Другото е сумирането и изчисляване на работното време, където масово се полага повсеместно. И съответно, третото аз го казах, да бъде реално отчитан и реално заплащан извънредният труд. Какво може проблемът да гарантира това? Проблемът, работодателите трябва да го гарантират, както казах. Проблемът, който ви казах в началото, е проблем повсеместен. Хората работят извънредно, имат 8-часов работен ден, обаче им се налага да останат 2, 3, 4, дори повече часове на работа. И този извънреден труд не се заплаща, нито се отчита. Ако този човек, с когото се срещнах тази сутрин, му бяха отчитали извънредния труд, той щеше да има 3 години допълнителен трудов стаж, което щеше да му позволи в момента да се пенсионира. Договарянето между работниците и работодателите на извънредния труд трябва да се случва при определени категорични рамки. При какво заплащане, при какви условия, за кои професии. Тоест, има такава възможност. Да, може да се направи в преговори отношения, но не. Това не оправдава по никакъв начин нарушението на Кодекса на труда, които се случват повсеместно и включително и днеска на много места в България. Предполагам, че и в сферата на журналистика това е често срещан въпрос. 400 000 българи полагат и нощен труд и вие искате заплащането да бъде увеличено. Доколкото разбирам, 1 лев ще бъде минималното увеличение и то ще бъде обвързано с минималната работна заплата. 0,15% от минималната работна заплата, но не по-малко от 1 лев. 1 лев. Което отново считаме, че това не е адекватно заплащане. Защо? 1 час нощен труд. Защото мислите ли, че един лекар, един хирург, който работи нощна смяна и който спасява нашия, ваши и живота на другите, за 7 часа работна смяна заслужава 7 лева заплащане? Мисля, че до момента е било по-малко. Абсолютно да. Но това, че е с малко по-увеличено, питате ме защо. Защото аз не мисля, че труда на нито един човек, без значение в коя сфера, не би трябвало да се оценява на един лев. А заплащане и компенсация на едно ниво ли ги слагаме като възмездие за нощния труд? Не. Тоест компенсации няма. Единствено труда се възмездява чрез заплащане в България. Колко тогава искате да бъде възнаграждение? Искаме да бъде процент от основната работна заплата на работещия. Ако хирургът, както казах, получава 3000 или 4000 лева заплата, то да бъде 0,15% от неговата работна ставка, което може да е 3, 4, 5 лева и нагоре. Това обаче ще затормози ли бизнеса, госпожо Сара Иванова? По отношение на нощния труд, разбира се, че е необходимо преразглеждане на ставката, защото уредбата е доста стара, от преди 2010 година, ако не се лъжа. Така че, разбира се, от тогава много неща са се променили и е необходимо да има промяна и в тази посока. Вече за самата стойност трябва да видя и новото предложение на КНСБ и на Подкрепа. Но действително има разговори по посока преразглеждане на уредбата, която е до момента, тъй като и тя е устаряла.
Може би си струва да обсъдим, макар че остава много кратко време. Позицията ви във връзка с съкращенията по време на пандемията и мотивацията на работодателите да запазят все пак кадрите си? Не ви разбрах. Да има стимули за работодателите, за бизнеса, за да успеят да запазят кадрите и да не съкращават ценни хора. Да, това е категорично настояването още от самото начало в пандемията, както на КНСБ, така и на нашите партньори от КТ Подкрепа, е да не оставяме нито един човек без доходи. Той може време да остане без работа, но не и без доходи. И мисля, че мярката 60 на 40, която действа, спаси изключително много сектори. Поднеси 80 на 20 за кадрите в туризма. Много ви благодаря. Това е тема с продължение. Благодаря, че бяхте мои гости. Госпожо Сара Иванова, също и на вас, че се включихте виртуално. Уважаеми зрители, социална мрежа отново утре точно в 14:30. Сега останете с новините. Яна Моисеева. Приятен ден!